Казах близо две години районно управление Камено беше трансформирано в участък и служителите бяха преназначени към второ районно, което до някъде затрудни тяхната работа чисто логистично по отношение на осигуряването на обществения ред и борбата с битовата престъпност на територията на община Камено. При много от срещи с господин Вардунски той ме е споделял тревогите на местните жители, а именно, че те имат усещането за това, че тяхната сигурност е застрашена. Затова ние направихме постъпки, предложение до министъра на вътрешните работи и с заповед на господин Калин Стоянов, районното управление беше възстановено в пълен обем. Така че от тук напред се надяваме жителите на общината и гостите на града да имат повече усещането за сигурност и спокойствие. Колко са служителите и с какво разполагат? По настоящия етап служителите, които са в района, са 36 на брой. Разполагат с пълния обем от технически средства, автомобили, компютърни конфигурации и условия да могат да работят нормално. А какво е доверието, което оказвате на новия началник на районното управление? Какво очаквате от него? Главен инспектор Михаил Георгиев е изключително опитен служител. От него очаквам да спазва и да продължи приоритетите, които сме си поставили областната дирекция и министерството като цяло, а именно борбата с битовата престъпност, намаляването на пътния травматизъм, борбата с нелегалната миграция. Това са все теми, които стоят като предизвикателство за нас. Така че това ще бъде неговата задача и тема, която от няколко месеца областната дирекция също се е поставила като много важна. Това е тревожната тенденция на засилванията на случаите на домашно насилие. Така че това са приоритетите и аз съм сигурен, че главен инспектор Михаил Георгиев ще се справи.